и в увода, където е по-скоро критичен преглед на понятието тероризъм. Съпредната терористична организация, която действа от много до края на 19 до нашите. Труд, който се заслужава специално внимание и на специално консултант и съществата по национална сигурност, професор доктор Иван Кенов, а не доктор Валексей Петров, а и самия преддвор на Валексей Петров, който е преподавател антитерорист, Лучев Евгений Кенов. Да, и са се наричали също. Били са именувани някои дори читалища, т.е. с точното название. И това се случва някъде края на 40-те години на 15-те. Национална сигурност, професор доктор Иван Цанов и доктор Алексей Петров. И самия предговор.